Тарава. Аназа. Дана цигара. Да се пуши. А? Да се пуши. За чуя вънка. Дана цигара. Кой имаш сега кога направи? Бухалга. Ева сега държиш ева. Той ми се скара и спади века ти не знам. Дана цигара. Направи чек. Чекай заора. Искам, майко, искам. Патрата. Цънно. Не ми си да. А? Века? Момчет века? Шо, ja sam džamba smilo, čužim. Daj ti. А? Как ти да чужу още малък? Това малко. Малко трезво още. Няма. Колко? 25-26. 22. Ами тамаш, знаеш ли тебе? Таман, ме сум. Тако за коса мъч. Баща Торо за коса мъч. Днеска да прави гюеч, утре да прави фалфу, утре да прави това. За коса мъч баща ти. Знаеш ли? Не съм Що съзнал. е с тази песня, искам майко и... И аз имам един баща, Андон Милко се казваше. Вардеш на гробия така ковчег му направима. За нищо не бил чужим. Партия отиват, партия долу той отгоре. Какъв ковчег бил много. Копърди све, че. Кога правя? Капардисом. По това капардисом, ба. Става спокоен. Ами аз съм спокоен, ма капардисом. Кога капардисом? Трябва да се типаш. А? Типа не, така тип. А, да играе ли? Не, още Няма. типаш. Я ще играва, проблем няма. Да типаш Ще като докара магара. всичко, което искаш. Типаш само. Сам напален път на баща, душата напален. На баща, душата напален. Пък коите сега партия обайца, я ще ги дам. Няма дребни, на едро ще дадим. На едро, еще, на едро. Който вид, очи да сълзи да рават. Знаеш какво означава това? Парама, Бол. Вар. устарява, дай му, едно внучам дайва. Едно внучам дайва, то други щева. Дай му едно внуча, а две ли тръм дайва. Той се ги гледава. Ох, това е будално, будалство. Знаеш ко? Ком беше татко до се шал залюбе, па ком беше дядо шал залюбе, пак не ми оjdusува. И аз съм веке на 44-5 години съм. Той таман сега е време да станете заразило. И аз съм заразил ли? Еки и ца си вам. Когато имаш че... Аз съм на твоята възраст и спе да растяват хората. Така не съм жуль така. Къде пите? Ти го спал. Ама еки опена ме такова. Взема.